Картофите се сваряват, охлаждат се много добре и се обелват. Зеленият фасул се бланшира във вряща подсолена вода, шокира се в ледено студена и се отцежда. Чери доматите се режат на две по дължина, маслините се разполовяват, каперсите и аншоата се накълцват, а лука се реже на полумесеци. В зехтина се запържва първо лука, докато омекне. Добавят се зеления боб, доматите, маслините, аншоата и каперсите. Разбърква се и се пържат за кратко. Съда се дърпа от огъня и зеленчуците се подправят с сол и пипер. 4 форми за брюле се намазват с зехтин. Във всяка се чуква по едно яйце. Подправят се с сол. Пекат се в загрята на 180 градуса фурна. Докато белтъка побелее, а жълтъка е все още рохък. 12 минути. Картофите се режат на дебели шайби. Мажат се с зехтин, овкусяват се с сол и се готвят на грил до златисто. Рибата се реже на 4 парчета, маже се с зехтин, посолява се и се готви на грил. Когато стане златиста, се изважда. Чесъна за соса се смила. В блендер с босилека, зехтина, оцета и сол на вкус. Рибата се поднася върху канапе от картофи и запържените зеленчуци. Гарнира се с соса и печено яйце.